мислима ли? Господин Бойко Борисов, това, или пак да се каже господин премиер, това послание ти го пращам специално за тебе. Господин премиер, или господин Бойко Борисов, не знам как да те нареча. Нима така помагате вие на изостанали деца, чието обещахте, че ще промените тази България, чието в кой век ние живеем, господин Бойко Борисов? Нима живеем в 15 век, нима живеем в 21 век. Кой век сме според вас? Господин Бойко Борисов, не си мислете, че карате Тодор Живковите стъпки. Просто вие сте Бойко Борисов. Какво беше това начин на гласуване, че това за мен не беше един театър, чието ти разигра с Цветан Цветанов. Господин Бойко Борисов, така ли помагате ви българското малцинство на сираци и лишени от родителски права, господин Бойко Борисов? Нима така се грижите за тези народ, който е гласувал за вас? Нима другия път някой ще гласува за вас? Елате вижте ма в Димитровград, аз в къде живея, на какви изчупени къщи живея. Елате вижте всякакви лишени деца от родителски права. Господин Бойко Борисов, душата ми реве, душата ми Бойко Борисов реве. Защото работа нямам. Отиваме на магазина, 110 лева, господин Бойко Борисов. Борче, да плащаш. То да плащаш, на хазайна да платиш, вода да платиш. Къде са те пари? Хляба дигнахте. Иван Костов продаде житото на жълти стотинки, а ти го купуваш за евро. Дигнахте хляба, един хляб, лев и 10 стотинки. Една майонеза, 1,20. Всичките акцизи дигнахте. Чак бензина. Господин Бойко Борисов, аз ходя на курси да учам. Вие ми искате и данък за парите ми. Какъв данък ти търсиш? Какви ДДС-та търсите? Нима това са европейските стандарти, чието изисква Европа от нас. Една статистика показва, европейската статистика показва, че един нормален човек трябва да живее. Вижте ма какво съм си направил, Бойко Борисов днеска. Бил съм със самичък тук по това. Е така съм се бил. Нема това хубаво човек да се би. Защо? Похули да отиваш да крадеш, да убиваш. Нали ти си против злото? А защо излюбяваш хората? Ти тормозиш целият народ, цялата България ти тормозиш психически тормоз. Да, беше на власт Сергей Станишев. Много хора му се подиграват, че пише Сергей Станишев оставка, ама Сергей Станишев така направи, господин Бойко Борисов. Сергей Станишев остава. Вие го свалихте то човек. Къде измисли ти? Нали каза, че големите рибки ще ги вкарате в затвора? А само една рибка. С това ти се оправда? Смяташ, че ти си въздигна името? Значи на Владимир кучето ти са по-мили, твоите кучета, твоите шибани каракачани са по-мили, отколкото ние хората. Нима ти кучето по-възлюби от нас? Нима Бог възлюбил кучето ли? Или нас, хората, възлюбил Бог? Хората нямат за Велик ден яйца да си бият, а ти хубаво ще бойдисваш яйце, ще закараш на църквата. Аз какво ще карам на църквата? Кура ли ще карам? Господин Бойко Борисов, бедната си душа да карам. Като съм сирак на пътещата спа, идват кучетата да ме охраняват. Куче идва да ме охранява. Ме е страх да не ме изядат. Гледам по новините. Куче изяла на жена двата крака. Куче охапил човек. Куче това направил. Значи ви провеждате за кучетата, храна намирате, послон намирате, а за хората една работа не може да намерите. На сираците не обръщате никакво внимание. Помощите, господин Бойко Борисов, 50 лева. Ти искам да караш, господин Бойко Борисов, да се отречеш от парламента за един месец, да дадеш всичките си пари, искам да караш ти с 50 лева един месец и да работиш 14 дена, да видим пътното ти 2 лева.
Отиването и връщането, общо ти казвам, пътните са 2 лева. Да отиваш да си пащаш, някаква храна да си купиш, и ти излиза около 3 лева. Хляба 1 лев. Мисълам, че няма ли да хапнеш? За 50 стотинки.